Семенов Димитров. Марио, Васил и Виктор поздравяват абитуриентите, като пожелават здраве, щастие, така. С късента на 12 иска да бъдете, ама само това само, да знаеш. До 12 искам да провиде, тази нощта това да се развиде. Дами и господа, аплодисменти за
Ако обичате малко само напред. Абитюрентка, ако обича на дансинга. За гостите от Камаре, лично и категорично. За всички гости от Камаре, от мое име, специално за тях и най-вече за абитюрента. Големи сметка. Се. Един коридор. Аре, вате. И тази вечер няма да се спи. Битието яко ни върви. Да ти завиждат има за какво. Жени си брат ми, просто номер едно. Сега, нека хората да си говоря. Нека те зареча и няма да си споря. Че ние сега се чувстваме добре. Айде, брат ми, си поръчваме. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса? Вечерта, дай ми плащай. Така, силен си в дома. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса? Вечерта, я ми плащай. Така, силен си в дома. И цак, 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 Алекс. Жани, ръка която дава. Никога не обежа. И цак, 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 Алекс. Ръки, цаки, цаки, цак, Жани, ръка която дава. Никога не обежа. Ръцете горе! Едноти господарите на ефира. Чакат милионите се спира. Да ти връщат сладки на кофе. Хайде, брат ми, живота си живей. Виж как въртат ключеците. Всички върте се горе на масите. Силушни слушали ключеци. Пуска зяло, ето, жамли Алекси. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса тук? Вечерта, дай ми плащай. Така, силен си в дома. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса тук? Вечерта, я го плащай. Така, силен си в дома. И цак, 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 Алекс. Ръки, цаки, цаки, цак, Жани, ръка която дава. Никога не обедна. И цак, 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 Алекс. Ръки, цаки, цаки, цак, Жани, ръка която дава. Никога не обедна. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса тук? Вечерта, я ти плащай. Така, силен си в дома. Кой ще плаща сметката сега? Кой е боса тук? Вечерта, я ти плащай. Така, силен си в дома.
Ако обича майка да и бащата на Витуренка, нека да се появят на дансинга. Яшаро Малев!
За бате Боян! Къде ли скъпе? За бате Боян, за неговото семейство, нека да е жив и здрав. Специално за всички биловари! Изслушайте телефоните! Съдилите коланите! Извадете портфелите! Ще време за какво? За гимнастика! Гимнастика! Ще правим сега! Гимнастика! Ще правим сега! Фантастика! Ще правим сега! Гимнастика! Ще правим сега! Едно! Две! Три! Четири! Пет! Шест! Седем! Осем! Много екстремални, каква е тази мода? Искам да ви чакя, ама само с вода. Я да чуя всички, той каза, то не си лъжата. Искам да изляза, то е як да. Всеки знае как да танцува и бои. Едно, две, три, гимнастика! Аз си гимнастичка, съм с много екстрим. И тази гимнастичка с всички екстрим. Хайде всички вдигайте ръцете. Гимнастички хайде всички вдигайте ръцете. И с кръвни пълните тази нощ хърчете. Ударът си ще има, само да не вземе, някой да ме снима. Схемата е ясна, рокета ясна, я не ми се смей. Схемата е ясна, само да те питам, имаш ли покана? Много е широки, има програма, то е як да. Всеки знае как да танцува и брои. Едно, две, три, гимнастика! Тази гимнастичка съм с много екстрим. И тази гимнастика хайде всички вдигайте ръцете. Гимнастички каша раздвижете. Хайде всички горе вдигайте ръцете. И с кръв милионите тази нощ хърчете. Какво? Всички вдигайте ръцете. Гимнастички каша раздвижете. Хайде всички горе вдигайте ръцете. И с кръв милионите тази нощ хърчете. За секс символа на планета Пайнер, Теди Александрова! Ей, мило! Я да ви някой музика вече! Много сте тихи! Къде сте? Дълга вечер за мен удоволствие! Тази вечер ще направя най-размеващото парти! Сега, мога ли да ви чуя? Символ!
правите, лекенко така. Само едно кръгче. Готови ли сте за развивацията? Пускаме. Фосава тука, всички ли сте тука? Тука, тука. Айде, усилиме малко. Ей, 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 ей. Я да видя момчетата, силни ли са? Усилиме още маничко. Ей, кой ще бъде с мен? Кой ще бъде Борис Дали там вече? Или ще бъде Борис Дали? Ай, сега ще пробвам. Специално
за цялата компания, за боса на Враца, за най-големия Тръцакица Егати Маняка. Има ли маняци да вече? Айде горе, горе! Тръцакица Егати Маняка. Еги много сияка. Егати Маняка. Специално за господин Бонче. Айде! И сега, готови! Let's go to the bad boy. Let's go to the bad boy. Vamos a hacer una concorrencia. Чакай турбуленция. Влиза тука, свързаgas. Пада си половина до вас. Остава тука всички сте в екстаз. Всичко живо вървало, ако не бъде у нас. Само помятamo се цялото за боса на нямане. Не ми пречи за нищо. И забоям за очията на специално. Съм на всичко, дори и да реша. Зная, че накрая ти си моя дом. Само я обичам специално. Всеки чака, се ме чака. Ето ти маняка. Ели много сияка. Всеки чака, айде маняци горе. What you gonna do, my bad boy? Айде, мани, маняцки, давайте! Маняци, мани, маняци! Ай, луцека! Воу! Ей! Ау! Готови ли сте за ръководство? Все най-добре! Не се шепне! Лила си у нас! Къде сте сега? Я си дам вас! Нека всички знаят за нас! Ау! Ау! Къде го дам вас? Лоши коментари, ще ги пишат, други комплексари. Ами не са, девети да сайдера, за да вали идеята на байдера. Си искам само себе, всякъде граница. Ми пречи за нищо, просто дай свобода. Но да съм на всичко, дори и да реша. Зная, че накрая ти си моя дом. Да се правите вече. Карахте ли го леко питието? Къде ми дорейте тук тази вечер? Къде си, бе, Биленце? Къде си? Къде ми се криеш цяла вечер? Виновника за нашата партия. Къде е? Искам да го извикаме тук при мен. Най-горещия, най-големия. Може ли да го извикаме заедно? Тук при мен. Айде. Как се казва? Айде, Ивче, ела тук при кака си. Идвай тук при мен, чакам те. Имаме ни подаръци за тебе. Къде си? Чакам те тук. Може ли да го извикаме всички заедно? Ето го моите котараче. Благодаря ти, че ме направи част от твоето парти. Искам да ти пожелая от тук нататък наистина пътят ти да бъде осеян само с хубави моменти, да имаш много истински приятели,
да имаш по-малко трудности в живота и наистина много успех и сбъдване на всичките ти мечти. От тук нататък ти желая здраве и най-положителни емоции. Сега с кой искаш да те поздравя? Нещо мое, нещо твое любимо. Кой е мистер Секс, велик на съдбата, пълната програма? Я се избере нещо. Пълната програма се избра. Добре, не знаеш какво да се избереш. Сега подаръка за тебе. Искаш ли да видиш какъв е? Целувка. Тука. Първо ти. Айде сега съм аз. Това е! Аплодисменти за нашия виновник, за нашото парти тази вечер. Патричек и здрав специално за тебе и за всички твои приятели, за цялото ти семейство, с цялото ми сърце, пълната програма. Много специално за тебе. Какво да изпеем? Бабата ли си ти? Специално за най-готината и най-съвременната баба. Продължаваме. Още едно парче. И след това оставяме оркестъра да продължи. Давай, кое се трупени, дай. Айде. Искам да се разкостите като за последно. Супер абонати, само да играти, лъскави върнати, оле, алеле, пак.
сега танцуй, случай. Благодаря ви, остави ръцете на моите колеги. Дай си, бебо. Hey!
Иван. Жица. Аре. Аре, жица. Що? Жица, Катерина, жица, вставалена жица. Жица, Катерина, жица. За неговите трима синове. Също така за цялата фамилия. Окей. Туш, молодец. Специално за всички гости.